Здравейте хора, аз съм Пламен Хакеров и днес ще ви покажа интересния мод на Masa QRD, който иска много е смешно, особено ако някой те гледа, направо пукате от смях. Вижте как изглеждам. Румен БГ 55 не спира да ми опипва лицето. Гледайте го. Стига е. Ето го прахосника, той мисля, не съм прахосника, съм от Крипър. Да. Вижте ме, аз съм Батман. О, чакай. Здравейте, аз съм. Той е Румен БГ 55. Може да се разменяте даже главите. Румен е латка. Вижте, все едно вече сте се жените. Аре да играем футбол. Готик стил. Аз съм готик. Да, оправихме го. Аз съм аватар. Стига. Сега да ви покажем и това. Стига. Руменева. Ти си го да пак. Аре бе, ела, плеши. Това са те като стари, между другото да потвърдя. Румен е с китайца. Това е Никито. Никичански му викаме. Ето вижте маймуната, да отиваме на парти. Вижте ме като стара баба, а сега като стар дядо. Хамбаница. Ау, стигаме пипа. Ау. Вижте, това е много яко. Поправка аз първи. Дай ме. Чакай малко, трябва да те хвани в камерата. Стига, Мартина, стига. Виждате колко е готин. Аз съм брадясан. Искам. Чакай, дай на това с брадясан. Аз съм зомби. Дай на това с брадачия. Чакай, искам да ви видя нещо. Стига ме, пипа! Мистер Хакеров. Абе, ще да изям, Румене. Мартина ще взема линията. Моля ви, спрете. Аз сега вече те убих, ако не ми дадеш бозата. Абе, Румене! Аз сега вече те убих. Да, тук е Румен. Хора, тук Румен не се спира, само по Хакера. Абе, аз сега те убих, ако не ми дадеш бозата. Пуснете ма за малко, пуснете ма. Да си оправим за парти. Пуснете ма, бе. Ще се оправим за парти. Да, вече ще правим парти. Виждате колко е смешно това приложение, особено когато някой не въпипа. Гледайте го какъв е нагъл. Аре, този път аз съм грозния, ще ми оставиш ли? Този път аз съм грозния. Първо трябва да снимате, ако ще да си чува, ако искам да съм грозния. Това са те като стари. Ще има колко съм грозния. Това беше... Ето, виждате кои още игри съм играл. Искам да ме видят брадясъл. После ще видят. Ако ми дадеш да ме видят брадясъл, аз не ти харесвам. Вече ясно. Добре, айде. Дай такива има. Браво. Откъде имаш тази писта? По-тихърдя. Не. Спечели се? Да. Откъде? От и тук. Той тук имаше една картина и така. Сега дай ме, искам да ме видя се брадясъл, бе. Чакай малко, ето. Като Денчо пречи. Да? Чакай малко, искам да снимате мен. Аз съм на предна камера. Обърни. Така. Вижте какъв брадясъл. Чакай. Аз съм Джизоди. Обичам кола, да пия алкохол и Майнкрафт. Марчин е грозния в класа, аз съм готиния. Вижте, бе, много хубаво съм брадясъл. Хей, това е живота. Живота на брадясъл е... Къде си грозните пръщина? Живота на този брадясъл. Аре, хора, аз искам да се... Аз искам да кафе, да. Вземи телефон. Ще да ви чакай. Виж как ми преше. Виж как ми преше. На тебе е забавно, на мен не. Ще ти жълти езика. Само ще гледам. Да. Аз се сърбал мед до утре. Майка ти.
Аре, не псувай, бе. Ей, безпсовни. Той е костюмерка или маймуна? Не знам какво. Марта? Аз искам ракия, искам водка, искам алкохол. Ще те луд. Той е кукувица в момента. Може пробвам. Не е тъпетигър. Майка ти. Смета на гадния. Чек, просто аз не знам. Зайче зомби. Майка ти. Аз нямаше кой си. Да, тук е маймуна. 2000. Защо не Обичам, брат. така? Той е джидоджи в момента. Да, съм и оригиналния джидоджи. Оригинално е бабач. Майка ти. Чакай. И така, както казах, аз съм истинския джидоджи. Наистина, той е истинския джидоджи. Едва ли. Дядо е вече с книжка, той е едва 18 години. Ало, човек! Чакай, ще се върнем и сега след малко. Добре, извинете за прекъсването. Заради някой... Това беше всичко. Това беше Чакай. Дай телефона. Говори му Google, бе, гений. Не, хора, пуснете на хората да го пусне и ми върне телефона. Който всеки не лайква, няма да го пусна. Който лайква, ще го пусна. И това беше край, абонирайте се на лайк. Чакай, не е пуснато, пусни ме. Хора, това беше всичко от мен, от този клип. Ако искате това, да го пусна, лайквайте и сабскрайбвайте. И тогава ще го Хора, пусна. само да ви кажа, Хора, чао! този момент трябва да се спре.